Най-предпочитаните месеци за сватби са юни, юли, август и септември. Тази година обаче най-желаният период за сключване на граждански брак е друг. Само столичани, статистиката е, че са около 150. Когато говорим за провинция, там също има доста. Не мога да разбера, за първа година, месец май, е изпълнен със сватби. Обикновено те предпочитат да го правят в момента, в който не се оплитат с абитуриентите, но тази година е така. Оказа се, че дори в деня на евроизборите, десетина столичани вече са наели Соня Атанасова да организира сватбата им. Не зная дали тези двойки са свързали сватбата си с евроизборите, но е факт, че ги имаме. Все повече българи загърбват старите традиционни ритуали, разказва Соня и твърди, че няма нищо по-хубаво от старите традиции, но поднесени в модерна визия. А една сватба може да се организира както за 3 дни, така и за 2 години. Всичко зависи от желанията и капризите на булката.